Къде си? Чакай да махнем тук барикадите, моето момче. Барикадирал съм те, защото си опасен. Защото се изнижеш. Какво правим? Ако влезе някой при тебе, ще го глозгаш до уши. Чакай да влезе, дай, чакай да влезе, чакай да влезе, чакай. Ти си опасен хомо бандит. Да. Добре не си хомо бандит, извиняй. Диши. А така, гуш, дай гуш. Дай гуш, чакай. Това след малко ще го използваме, не сипахай главата предварително. Още искам ти има малко вниманието отдърна. Преди да... Брат, стига си изкачал, ела тук. Какво се разхвърча? Защо хвърчи кучето насам? Защо скача кучето? Равче? Рафенка, как си? Как е куче? Да, кажи. Какъв то шахматистки поглед сега, за какво го извой? До сега се радвахме, бяхме тук в еуфория и сега в момента шахматистския поглед. Брат, така ми става. Равче, идай. Виж къста. Виж какъв благ ще станеш, виж какъв благ и остър и гушлив. Да. Все едно някаква изконна мечта ти се сбъдва, като това на каиша, бе, моето момче. Глей, се спънеш, сега тук ще отбиш. Голямо куче си се спънеш, ще паднеш, ще търбухнеш. Ето, хопа. Да. И сега какво? Сега тръгвам. По широкия дял сега. Хоп. Тук е празно, брат, няма нищо. Ако искаш ще заведа на пълното. Оп. Еха. Какво става? Хайде, търкали се още, давай. Ей това, млека. Отъркаля ли се? Като няма вода, брат, и тревата вода, нали?